Днес се гмуркаме в едно доста сериозно твърдение, че в сърцета на Арменската апостолическа църква, една от най-старите християнски институции в света, се води тиха битка. Битка за контрол над огромно богатство. Свещена мисия ли или враждебно превземане? Това е въпросът, който източникът на тази информация ни кара да си зададем, докато разглеждаме мотивите зад последните промени в църквата. И така, в центъра на цялата тази история стои едно, меко казано, смело твърдение, че от цели 27 години централното ръководство на църквата следва план за централизиране на контрола над всичките й активи по света. Добре, за да разберем как се твърди, че се случва всичко това, ще проследим историята през 5 ключови етапа, от самата битка за църквата, през инструмента за контрол, до милиардите, които са заложени на карта. И така, нека да започнем от начало. Кои са основните играчи в този предполагаем конфликт? Всичко се върти около майчиния престол на светия Ечмиадзин. Това е, така да се каже, глобалната централа на църквата. А представената гледна точка е, че този централен орган се контролира от една малка, но много влиятелна група. Идеята е, че те от цели 27 години работят за това да концентрират цялата власт в ръцете си. Добре, но как точно се твърди, че се установява този контрол? Според разказа, ключът е в един единствен, но изключително влиятелен документ. И този механизъм е един нов устав. Идеята му е съвсем проста. Чрез него собствеността върху всички имоти, на всички местни църковни общности, се прехвърля директно към централата. Твърди се, че този устав е бил на практика наложен на епархиите по целия свят. И какъв е резултата? Ами една църква, разделена точно по средата. Както се вижда, 50% от епархиите по света приемат новия устав, докато другата половина категорично го отхвърля. Но какво всъщност означава това разделение в реалния живот? За да го разберем, източникът ни дава един много конкретен пример. Този с епархията във Варна, България. И така, българската епархия отказва да подпише. Според източника, последствията се трупат повече от десетилетие. А кулминацията? През последните 6 години общността там е оставена без свещеник, назначен от централата. Техният аргумент е бил съвсем ясен и прост. Тези имоти, някои от които са дарения и наследства, принадлежат на местната българо-арменска общност, а не на някаква централна администрация. А твърденията за натиск са подкрепени с цитат от писмо, който, да си го кажем направо, звучи като ултиматум. Докато не подпишете, няма да имате свещеник. И това, разбира се, ни води до ядрото на целия конфликт, наистина огромното богатство, което е заложено на карта. И когато казваме заложено на карта, не говорим за дребни суми. Според източника става въпрос за активи, чиято обща стойност се изчислява в милиарди. И това богатство е разпръснато по целия свят. Говорим за обширни църковни имоти в Индия, за активите в епархиите, които се съпротивляват, като тази в България, а сега вече и за юридическия контрол над имотите в тези 50%, които се съгласили. За да се илюстрира този стремеж към активите, разказът сочи към едно скорошно пътуване до Индия. Твърдението е, че целта е била, цитирам, да се вземе каквото може от тези имоти, макар че за сега местните закони са попречили на това. Добре, при такова дълбоко разделение има ли изобщо някакъв път към решение? Източникът разглежда най-логичния вариант, но само за да го отхвърди. Традиционният начин за решаване на такива големи спорове е Национално църковен събор. Това е събрание на представители от абсолютно всички епархии. Но тук идва и проблемът. Според източника, този орган на практика вече не съществува. Последният такъв събор е свикан преди цели 27 години. И от тогава, разбира се, времето си е казало думата. И това води до пълна безизходица. Или както риторично пита източника, кого да поканим? Нашите хора от гроба ли? Аргументът е, че свикването на събора в първоначалния му състав е просто буквално невъзможно. И така, цялата тази история ни остава с един последен, много по-широк въпрос. Когато една общност по света изгражда институции в продължение на векове, кой всъщност има върховната власт на това наследство?